вест, това е последно предупреждение, което Бог отправи към всички народи, племена и езици. И аз се моля сега това, което сега сестрата ще го записва като запис, наистина да докосне много сърца и души, които да откликнат наистина сериозно към този призив, който Бог отправя, последен към всеки един човек. С тази тройна ангелска вест, мили приятели, иска да кажа, че Бог ни предупреждава към истинско поклонение всички хора. Не да бъдем някакви формални, които само да изповядваме Бог с устата си, а Бог иска наистина да предаваме цялото си сърце 100% на Бог и да му служим наистина вярно и истинно. Затова, че тази тройна ангелска вест, мили приятели, ни предлагава, иска да ни каже да не служим на двама господари. Искам да говоря, че на страната казвам. С тази тройна ангелска вест Бог ни предупреждава, мили приятели, истинско поклонение. Иска Бог да ни предупреждава да се поканим на Бога с дух и истина. Така че темата, която е заглавена, само с кратък може да се затвори микрофона, нали? Да, слизам. С тази вест искам да кажа, която искам да ви споделя, мили приятели, това е озаглавие на темата "Последният зов на любовта". Или това е тройната ангелска вест. Така че искам да започна първо с една история. Една история през Втората световна война, когато в Лондон падат бомби всяка нощ, една майка тича из развалините, за да открие своето дете. Сред прахта, дима и плача на хората, тя чува глас, детски, слаб, но познат. Предвижда се по инстинкт с риск за живота си и открива детето си, хванато под греда. Тя го изважда и го прегръща и го носи на сигурно място. Когато я питат защо е рискувала живота си, а тя е казала, това е моето дете. Не бих могла да живея, ако го бях оставила там. Скъпи приятели, брати и сестри, Бог днес също тича през развалините на този свят, през тия опустошения на греха и падналата моралност. И той вика чрез тройната ангелска вест: последна зов на любов към неговите деца. И това не е предупреждение от гняв, а вик на любов. Зовът на баща, който не може да понесе мисълта да загуби нито едно от своето дете. Така че, мили приятели, с тази история, както тази майка е тичала по развалините и да отива да спасява своето дете, така и Бог днеска чрез тази тройна ангелска вест, или, мили приятели, както озаглавих, последния зов на любовта. И който Бог с тази последна зов на любов отива да споделя вестта си, че Той ги обича, независимо какви са или какви са по народност. Мили приятели, Бог е любов и който обича да прощава беззаконие и който иска да приема човека такъв какъвто е с неговите слабости. Както тази майка, мили приятели, е тичала и отивала под развалините и е намерила своето дете под тази греда, бетонна греда, и рискувала живота си да спаси своето дете, така и Бог днеска, искам да кажа, през тия развалини, като казвам греха, беззаконието, войните, бедствията, мили приятели, Бог прониква във всяко едно сърце, иска да прониква
и да говори нежно във всяко едно сърце и да каже: покайте се, времето е кратко. Исаия 55 глава, 6 стих Божието Слово казва: търсете Господа, докато можете да го намерите. Така че, мили приятели, ето, мили приятели, тази майка какво е казала: това е моето дете, не бих могла да живея, ако бях го оставила там. Така и също от Бог, мили приятели. Скъпи приятели, това го казва в Великата борба. Знаете ли, в статията, където пише освобождението, в книгата Великата борба, където пише освобождението, мили приятели, на Божият народ, сестра Вай там допълва и казва, че ние, Божият народ, които ще бъдем спасени, няма да си спомним вече за нашите близки. Няма да си спомним вече там нито за нашите съпруги, нищо, да кажа, нали, нито за нашите приятели, но ще забравим за тях, мили приятели. Но знаете ли кой само ще запомни? И кой няма да забрави? Исус. Защо няма да забрави, искам да кажа, мили приятели, Исус? Защото Исус винаги ще гледа своите прободени ръце и своите прободени нозе. И неговото ребро, което беше, мили приятели, искам да кажа, с копието, което беше пробутнато, единствено само Христос ще си спомни за онези грешници, които не са обърнали внимание към тройната ангелска вест. Нашия Бог, само Той ще съжалява за тия брати и сестри, които не са обърнали внимание на тази последна вест. Така че, както тази майка казва, това е моето дете, не бих могла да живея, ако не бях отивала там. Така и Бог днеска. Всички са неговите, искам да кажа, деца. И в Йоан 3 глава, 16 стих, какво казва там Божието Слово, мили приятели? Защото Бог толкова е възлюбил света, че Той даде своя син, за да не погине нито един. Сега виждате ли, че Бог не прави разлика. Бог не прави разлика нито към раса, нито към класа, нито към деноминация. Бог не прави никаква разлика, повярвайте. Защото, мили приятели, както немеца, както французина, както турчина, и както също и арабина, и българина, и всяки народ и племе език е човек, така че, мили приятели, всички хора сме ценни пред Бога, защото сме сътворени по Божият образ. Божието